Ще прецака мама жестоко с тази обелка от банан. Тя ще стъпи върху обелката, ще пада, ще се пребие и аз ще се смея, защото съм гадина. Нека плана започне. Мамо, какво става? Нищо, лежи си, миличък. Мамо, я отиди до кухнята. Защо? Да си сипеш вода, изглеждаш ми жадничка. Сине, имам си водичка в шишето, няма проблем. Нищо да ти отиди до кухнята. За какво да ходя до кухнята? Да си направиш нещо за хапване, да. Не съм гладна, не се тревожи. Айде отиди до кухнята, де! За какво искаш да ходя до тази кухня? Защото... имам изненада за тебе. Еми така кажи, обичам изненадите. С нея е свършено, сега ще се пребие като куче. Чакай малко, как така не се преби, бе? По филмите съм гледал като стъпват върху белка от банан как се пребиват. И аз съм гледал деца как ядат по филмите, бой. Добре, че е по филмите. И не само по филмите. Ела те смажа!